Денеска имаме прилично набиен ден во кој што ќе разговараме за сите актуелни теми што се случуваат во Македонија и околу неа. А јас за утринава го замолив мојот стари и добар колега и пријател професорот Огњан Минчев од Софија да се чуеме за малку да поразговараме од како слегнаа првите неколку денови од постизборните резултати и атмосфера во Бугарија, што се случува во земјата. Огњан, добро утро. Добро утро, Сашо. Огњан, еден мал пресек, се чини дека Бугарија конечно има шанси да формира влада после трети воредни избори годинава. Се прави еден блок кој што на крајот со учество на 3-4 партии веројатно ќе дојде во ситуација да создаде политичко правителство во Софија. Какви се твоите проценки, какви се коментарите во Софија, како одат првичните преговори? Има високи очаквания този път правителство да бъде създадено. Причините за това са няколко. На първо място, основната партия, която на изборите след 11 юли на практика се явяваше препятствие пред създаването на правителството, партията Има такъв народ, която тогава беше победител и която излезе с много странни претенции и искания, вече е партия, която заема петото място в класацията на партиите на изборите от 14 ноември. Новата партия победител, начело с Кирил Петков и Асен Василев, е партия, която се води от хора с много по-различен подход. Те са много по-гъвкави, с много по-голямо желание да се споразумеят с другите и с подход, който на практика не отблъсква другите партньори, а по определен начин ги привлича. Те искат да сключат коалиционно споразумение с всички други три партии, които са подбрали за преговорите за правителство, и също така искат да направят един балансиран модел на управление, който да включва исканията на всички тези четири партии и техните приоритети. От тази гледна точка в България има малко по-голям оптимизъм сега, че ще бъде създадено правителство, като за това допринася и доста изострената кризисна ситуация. Освен политическата криза, имаме здравна криза, тъй като служебното правителство на президента Радев не се справя с здравната криза. Имаме ценова криза, много вървят нагоре цените, инфлацията и се очаква навлизането на страната и в някакъв вид икономическа криза, рецесия, предвид на ситуацията, в която се намираме. И предвид на всички тези обстоятелства, ние имаме много сериозна нужда от нормално правителство, което да е подкрепено с работещо мнозинство в парламента. Огњан, ги гледав и вчерашните информации. Бугарија во овој последниот квартал има подобар извоз од колку дури и пред кризата, значи економијата не сопира, иако се разбира заради процентот на многу малиот процент на вакцинирани со 2 дози, кај вас некако експлодираше, како и во други земји во Европа, кризата со вакцинацијата. Тоа сигурно се работи кои што ќе предизвикаат итна агенда на владата. Сепак, ако може да те замолам, како се случи Слави Трифунов од таква една доминантна позиција само до пред неколку месеци, да сега практично третина од неговите гласови поминат кај овие победниците на сегашните избори, продолжуваме со промените. Слави Трифунов вчера, колку што следев, даде изјава дека ќе направи се за да поддржи новата влада. Изгледа дека сите сакаат во владата само да не го земат Бојко Борисов и ГЕРБ. Така ли е проценката? Да, така е. Представителите на тези 4 партии, които влизат в разговори за съставяне на правителство, имат тази така наречена червена линия. ГЕРБ и ДПС, двете партии на статуквото, да не бъдат включвани в новото мнозинство и в новото управление. Що се отнася до позицията на Слави Трифунов, партията на Слави Трифунов е класически популистки политически проект. Тя на практика получи на 11 юли гласовете на голяма част от младите хора в България и също в емиграция,
които млади хора, млади поколения в продължение на много години бяха апатични и неангажирани в политика. Този популистски проект ги ангажира, обаче като всеки популистски проект той е нестабилен и факта, че Слави Трифонов не можа да се възползва от властта, която му предоставиха избирателите и провали и създаването на правителство и 46-тия парламент, именно заради това той на практика днес мина на една по-задна позиция. Но основната причина неговата партия Има такъв народ да се класира доста по-надолу в предпочитанията на избирателите, че ние имаме нов политически проект, също е популистски проект. Кирил Петков и Асен Василев също така се радват на определена харизма, определено популистко одобрение от младите хора и от други слоеве на българското общество. И по този начин новия популистски проект измести рано остарелия популистски проект на Слави Трифонов. Да, новите популисти ги изместия старите популисти. Како коментираш все пак големиот број на гласови за председателот Румен Радев? Неговата политичка партиска поддршка собра многу помалку гласови отколку што самиот тој собра во президентските, во председателската трка гласови. Каде е таа диспропорција? Како се објаснува? Има няколко елемента на обяснение. Първо, високият рейтинг на Румен Радев е рейтинг традиционен за български президент. Всички президенти получават висок рейтинг поради институцията, поради позицията, която заемат. Румен Радев получава висок рейтинг и заради това, че той упражнява властта чрез служебното правителство през последните 7 месеца, срещу едно управлението на ГЕРБ и Бойко Борисов, което доста се изтощи във времето и хората вече не го подкрепят. Румен Радев беше алтернативата и все още алтернативата на това управление. От тази гледна точка и поради липсата на сериозна алтернатива доскоро на Румен Радев като президент и като политически лидер, този рейтинг неговия е доста висок и този висок рейтинг се отрази и върху резултатите от изборите. Но не бива да забравяме няколко неща, които са важни. Първо, политически рейтинг не означава гласове в урните. Второ, гласувалите 50 на 100 за Румен Радев предходната неделя на 14 ноември са част от 38% гласували. Тоест, ако разделим 38% на 2, за Румен Радев са гласували по-малко от 20 на 100 от българските избиратели в неделя. И третото нещо, този, който сега ще бъде срещу Румен Радев, втория човек, който се класира на изборите в неделя и ще бъде на втория тур на балотаж в следващата неделя, професор Анастас Герджиков, е много силен кандидат, който бързо, за един месец на практика, набра доста добра скорост. Има доста добре нарастваща подкрепа, така че от една страна имаме високия рейтинг на Румен Радев и високи шансове той да бъде преизбран. От друга страна обаче имаме много сериозната конкуренция на професор Герджиков и за следващата неделя не можем да направим лесна прогноза, че Радев ще спечели втори мандат. Нещата са 50 на 50. Особено ако се покачи излезноста на граѓаните, бидејќи навистина Бугарија дојде на едно критично ниво на демократска доверба, бидејќи веќе падна под 40% гласачката излезност. Огњан, се разбира, нас во Скопје многу не интересира развојот на нашите бугарско-македонски односи и има ли шанса да дојде до деблокирање на целиот процес на интеграција во Европската унија. Првите изјави на Петков и на Василев, особено на Петков, се охрабрувачки. Тие сакаат да диалогот го откочат од само историски теми, да почнеме да разговараме за реални теми поинтензивно, од трговија, од култура, од образование, размени и така натаму соработки. Меѓутоа, може ли да се очекува дека ќе има функционална влада до крајот на декември во Софија, иако овдека имаше толкување дека и техничката влада може да го откочи процесот. Но ќе има ли политичка влада во Софија која што до средината на декември, до крајот на декември ќе може да одлучува по овие веќе компликувани прашања кои што се натрупа во македонско-бугарските односи и е многу неизвестно како ќе се разрешуваат?
Още вчера започнаха разговорите между тези 4 политически партии, които трябва да направят правителство начело с победителите от Промяната продължава. Ще се бърза много да се направи ново правителство. Президента Радев каза, че веднага след като се обявят резултатите от изборите официално, той ще свика Народното събрание. Тоест ние ще имаме едно работещо парламентарно мнозинство, надявам се, в следващите седмица-две, което ще може да разгледа и този въпрос. Дали ще успеем до 14 декември? Не мога да дам предварителен отговор на този въпрос. Има желание това да се случи, но няколко неща трябва да бъдат взети предвид. На първо място, поне 2 от тези 4 партии, които ще направят следващото парламентарно мнозинство и правителство, са много категорично за този български консенсус, който съществуваше по повод на отношенията с Република Северна Македония. Така че аз не очаквам българската позиция да бъде драматично променена, още по-малко да бъде драматично променена в кратки срокове. По-скоро това, което ще бъде направено, е българската позиция да бъде по-добре дефинирана. Основният проблем на българската позиция така през последните година и половина-две беше, че нашите претенции не бяха категорично, детайлно, конкретно формулирани, за да могат да намерят своето решение и в посредничество с европейските институции. Те ще бъдат добре формулирани, тези претенции, надявам се, от новото мнозинство. И въпреки, че тези претенции ще бъдат добре формулирани като основа за разговор, за продължаващи разговори, аз мисля, че този консенсус, който съществува в българската политика за сега, ще бъде запазен и мога да ти кажа основния проблем, така както аз го възприемам, освен икономическите и другите проблеми на настоящите ни отношения, които са наистина важни, що се отнася до историята, за да не бъдем толкова неясни, за да не бъдем толкова неразбрани, мога да формулирам българската позиция последния начин. В средата на 20 век македонската държавност беше създадена поради обстоятелствата на конфликта между Тито и Сталин, които се отразяваха в отношенията между Югославия и България. Македонската държавност като доктрина беше създадена на една силна антибългарска основа. И определена инерция в тази антибългарска основа, в която беше създадена македонската държавна доктрина, може би продължава и днес. Поради което всички тези елементи, които са неприемливи за България като доктринални елементи на македонската държавна доктрина с антибългарска насоченост, ще бъдат поставени на масата, да бъдат по някакъв начин разрешени или поне смекчени. Според мен, що се отнася до историята, това ще бъде първата стъпка, освен другата, която беше вече декларирана, правата на българските, на етническите българи с българско самосъзнание и македонски граждани на Република Северна Македония. Добро, Огнян, ние тая позиција овде кај ја знаеме и твојата формулација е прилично позната е во Македонија, околу тоа и се разбира се водат полемики. Ако бидејќи не очекувам и овде кај очекувањата никој не ги гради премногу оптимистички, дури напротив, мислам дека особено луѓето од власта велат дека шансите за пробивање на тој блок и за паѓање на бугарското вето се многу мали. Еве и од тебе добивам потврда дека всушност не треба да се очекуваат многу големи потези во преостанатите 2 месеци и половина до крајот на годинава и дека всушност оваа тема за која ти говориш, дека Македонија е титоистичка творба како резултат на конфронтацијата со Коминтерната и така натаму, таа теза ние ја знаеме одлично, овдека примена е и веројатно ќе биде во центарот на и понатаму на македонско-бугарските односи без големи шанси за некакви значителни придвижувања на односите. Но тоа е тоа сега. Ние можем да не очакваме драматично подобряване на отношенията, но трябва да работим за подобряване стъпка по стъпка и за постигане на възможните резултати в практически план. Има ли шанса тоа со новава влада, таа чекор по чекор за кој што говориш, да оди малку подинамично?
Двамата водачи на спечелилата изборите партия България са прагматици и те ще наистина ще подходят прагматично към проблема, но на основата на това, което е рамката, зададена от консенсуса в българската политика. Но ако в Скопие също така, не знам доколко в Скопие наистина управляващото правителство е в състояние да си позволи определена гъвкавост в тези спешни преговори до 14 декември, от това също ще зависи какви резултати могат да бъдат постигнати. Да, и во Скопје е компликувана ситуацијата. Не верувам дека и во оваа влада ќе има капацитет. Оваа влада инаку на минатите избори прилично лошо помина, благодарејќи и на блокадата од Софија, така што ќе видиме кое ќе биде некое ново политичко мнозинство овдека, кое што ќе видиме како ќе се однесува кон сите тие прашања. Огњан, го пробивме терминот, ја сакав да ти оставам простор јасно да ги искаже своите ставови и да чуеме твојата прогноза за тоа што ќе се случува во Софија. Благодарам многу и за ова слушање, до следната прилика. Убав ден.